Имам няколко неща, които искам да ви кажа. Първо, тази година терминът IT празнува юбилей – 65 години. През 1958 година за първ път се ползва в списанието Harvard Business School. Просто си представете в рамките на един човешки живот, 65 години, колко много неща са се случили. Каква еволюция сме претърпяли. Какво пътешествие. И продължава с по-бързи и по-силни темпове. Другото, което искам да споделя, е, че сме истински щастливи да живеем в един постоянно променящ се свят. Да опитваме и да виждаме все повече и повече нови неща, променящи се неща и да бъдем част от тази промяна. Искам само да ви дам няколко примера за това как България и българите са били част от тази промяна. Джон Атанасов, създателя на първия дигитален електронен компютър. Румен Антонов, автоматичната скоростна кутия за автомобилите. Карл Джераси, създателя на контрацептивните хапчета или те наречените противозачатъчни. Цветан Светков, който открива технологията за съхранение и транспортиране на храна в космоса, използвани до ден днешно от NASA, SpaceX, Роскосмос и други. Асен Йорданов с тъй наречения телефонен секретар. И най-важното, което е познато на всеки един българин, Чучко Пекар.